Онлайн търговията у нас продължава да расте с осезаеми темпове и да заема все по-голям дял в приходите от продажби на търговците на дребно. Активизирането на онлайн пазара успя да повлияе дори на имотния пазар в България. Брокерите наблюдават ръст на сделките с складови площи и логистични имоти. Повече за тенденциите в електронната търговия и промените, предизвикани от COVID-19, ще научим от Жанет Найденова, председател на Българската e-commerce асоциация. Здравейте, благодаря, че сте с нас. Благодаря за поканата. Последните данни на НСИ за търговските обороти са за месец август. Според тях търговията на дребно се забавя във всички сегменти, с изключение на онлайн търговията, където общия ръст е 43%. Това обаче не важи за всички сегменти от онлайн търговията. На първо място, кои са причините да наблюдаваме такъв общ ръст и как е разпределен той на различните пазари? Има обективни причини за този ръст. Всички знаем, че март месец се събудихме затворени и всъщност физически много голяма част от търговските обекти бяха затворени. Тогава огромна част от бизнеса осъзна, че всъщност губят своите клиенти, губят възможността да продават, ако нямат възможност да предлагат онлайн своите продукти и услуги, с което, разбира се, се ускори процеса на дигитализация в България. То обаче не се случва за една нощ. Човек трябва да има в своите планове на бизнеса си цел, заложена цел за добавянето на онлайн канала като продажба на продукти и услуги и, разбира се, процеса на планиране, на избор на софтуер, кастъм решение или софтуерна платформа, софтуер за сервис, интеграции, които се налагат. Така че процеса наистина беше катализиран от пандемията и много от традиционните бизнеси, които нямаха онлайн присъствие, добавиха онлайн каналите в своя маркетинг микс. Така че виждаме и сме свидетели на нови индустрии, които се появиха онлайн, на традиционни, които добавиха онлайн присъствие, възможности за микро и малки бизнес, дори без онлайн магазини, да продават с фокус върху комуникацията със своите клиенти в Viber, Messenger и други платформи. Така че виждаме и нарастване на броя на потребителите, които пазаруват онлайн, нарастване на сегменти, които до този момент, така да се каже, са били малко по-консервативни и сме свидетели на това как големите хранителни вериги в момента много бързо се преориентираха, но реактивно по отношение на предлагане на своите продукти онлайн. Така че виждаме едни процеси, които променят структурата на търговията в България и превес в ръста в момента, тъй като традиционната търговия акумулирано до август месец е по-малко, отколкото в същия период на миналата година. Ръста, който в момента наблюдаваме за търговския сегмент, се дължи изключително много на онлайн търговията. Ръст при онлайн търговията, но както уточнихме, не във всички сегменти. Кои се облагодетелстват най-много от повишената активност? По време на пандемията от COVID сме свидетели на това как търсенето на потребители определя онлайн продажбите. И тези онлайн магазини, които и платформи, които предлагат стоки, продукти, услуги, които се търсят от онлайн потребители, те бяха с ръст. Това са сегментите, които са хранителни продукти, закупуване на хранителни продукти. В този сегмент имаме бизнеси, които са с над 100% ръст спрямо същия период на миналата година. За това има обективни причини, разбира се. Първата причина е, че хората бяха затворени вкъщи и предпочетаха по-сигурния начин за пазаруване онлайн. Второ, те имаха повече свободно време, защото не ходеха физически на работа, работиха дистанционно и си приготвяха храната сами вкъщи, от гледна точка на санитарни изисквания, да бъдат по-спокойни психически, че те са си приготвили храната за семейството вкъщи. И, разбира се, по време на пандемия
Потребителите са, как да кажа, много внимателни в това какво купуват, защото предпочитат да имат резерв от финансов ресурс, не знаят какво ще се случи. Така че това са трите причини, за да се засили продажбата на хранителни продукти онлайн. Разбира се и инфраструктурата, която изградиха големите онлайн супермаркети. Появиха се нови, които много бързо се адаптират за фермерски продукти, за веган продукти, защото хората предпочитат да се хранят по-здравословно в един такъв момент и качеството на живота е от много голямо значение. Друг сегмент, в който тук ръстовете бяха над 100%. Друг сегмент, в който забелязваме ръстове от между 40 и 60%, това е закупуването на електроника в къщи, лаптопи, монитори, видеокамери, гейм конзоли, гейм столове, игри за децата в къщи и книги, защото всъщност семейството работи и се забавлява в къщи. От гледна точка на това, че им е нужна връзка за да могат да работят дистанционно и децата да учат дистанционно, така че трябваше тази инфраструктура в къщи да бъде подсигурена, за да може всичко да тече гладко. Разбира се, продуктите, които са насочени към здравето, измервателни медицински уреди, витамини, минерали. Знаете, че онлайн не може да купите лекарства с лекарско предписание, можете да купите хранителни добавки и витамини, минерали, пробиотици, имуностимулатори и така нататък. Тук се бележи ръст, разбира се. Сегмента, в който, който се грижи за хигиената и здравето, това са дезинфектанти, почистващи препарати за вкъщи. Общо взето това са сегменти, които бележаха ръст между 40 и 60%. В същото време обаче забелязахме и един много голям спад между 70 и 80% в категории, които бяха категории номер едно онлайн за миналата година. Това е закупуване на дрехи, обувки, аксесуари. Има причина за това. Ние си се има вкъщи, няма на кого да си покажем новите туалети в кръга на шегата. Разбира се, сега този сегмент от онлайн търговията започва да се възстановява и да трупа ръстове, за да може да компенсира спада, който беше тогава. Имаме и ръст в сегмента, който е спортуване у дома, спортни стоки, за да може да поддържаме една добра форма у дома. Много голям спад има сегмента на онлайн услугите, които традиционно са в топ 3-4. Това са онлайн пътувания, хотелски резервации, самолетни билети, туристически пакети. Тази индустрия беше много силно засегната от, от пандемията, така че в момента секторите, които са продажба на продукти, с техния ръст успяват да компенсират забавените, огромни и забавени темпове на сегмента на онлайн услугите и като цяло се надяваме до края на годината всъщност онлайн пазара, който е и на продукти и услуги, да завърши с двуцифрен ръст спрямо миналата година. Това, този ръст би ли помогнал да увеличим дела на онлайн търговията в брутния вътрешен продукт, тъй като и с вас сме коментирали, че около 1,5-1,6% формира в момента, пък средното за Европа е 2,5-3%. Това е точно така, защото ние сме малко по-назад в развитието си като онлайн търговия и GDP, т.е. обема на онлайн търговията спрямо брутния вътрешен продукт. За миналата година той е 1,57. В Европа вече този процент и GDP средно за цяла Европа вече е малко над 5%. Като разбира се, най-големият процент е в Великобритания, който е най-развития пазар. Той е вече близо 8%. Скандинавските страни са след това. След това е Южна Европа, Испания, Италия и Източна Европа процентът е доста по-малък. Това обаче означава, че ние имаме един много голям потенциал за развитие. Представате ли си да достигнем 5-6%, което в момента е в Европа, като обем от брутния вътрешен продукт? Имаме всички предпоставки за това. Надяваме се, разбира се, и бизнес средата да позволява бързото развитие на онлайн търговията, тъй като знаете, че има много регулации. Последните две години имаше много трудности в развитието на онлайн пазара по отношение на
регулациите и се надяваме сега всъщност този бизнес климат за развитие на онлайн търговията да бъде положителен и българските производители да могат да излезат на европейските и световните пазари и да допринесат за този ръст на брутни вътрешни продукти и за ръста на GDP в България. Като споменахте регулации, проект на наредба за специфичните изисквания при търговията с храни от разстояние, който е публикуван в момента за обществено обсъждане, предвижда само бизнес оператори или доставчици на услуги, регистрирани по реда на закона за храните, да могат да предлагат храни от разстояние. Предвижда се търговията с храни да се осъществява по този начин след задължителна регистрация в областната дирекция по храните, по безопасност на храните. Как ще се отрази това на търговията онлайн с храни? Споменахте, че тя е един от пазарите, които регистрират най-големи ръстове, но ето пък тази регулация дали ще затрудни този процес? Тази регулация всъщност е хармонизирана с европейското законодателство. Не може всеки да продава храни. Знаете, че се забрани наскоро продажбата на онлайн храни, детски и бебешки храни. Тази регулация всъщност регламентира легитимното предлагане на храни онлайн и тези компании, които отговарят на изискванията, които дават гаранция за качеството на продуктите и които дават гаранция за здравето на хората, които купуват тези продукти, те ще се развиват на пазара и те ще останат на пазара. В момента онлайн търговията, как да кажем, се развива малко хаотично, особено с социалните мрежи, с възникване на нови възможности за продажби онлайн, където не се спазват елементарни изисквания по отношение на правата на потребителите. Това руши доверието в самия пазар, доверието на потребителите в онлайн търговията и стъпка по стъпка трябва да бъде засилвано това доверие и всички онлайн търговци да отговарят на законовите изисквания и регулаторните рамки, за да има доверие между двете страни, защото в противен случай няма да се развива бранша. Като говорим пък за доверие, картовите плащания при онлайн пазаруването са нещо като барометър за доверието в тази сфера. С вас сме говорили тук в студиото, че при нас дела на плащанията с карта все още е доста нисък, отново, ако го сравним и с средноевропейските нива. Промени ли се сега това в последните няколко месеца? По време на пандемията ние сме свидетели на завишено плащане на онлайн поръчките с дебитни и кредитни карти. Причината за това е страха от зараза, която носят банкнотите. Силно се надяваме тази тенденция да остане трайна, а не да бъде само по време на пандемията. Разбира се, тя е и психологическа. Има и много други фактори, начините по които хората си получават заплащане, дали е по карта, дали е кеш. Всичко това смятам, че с течение на времето ще се структурира. Виждаме нарастване на броя на плащанията на поръчките с банкови, с дебитни и кредитни карти онлайн. Миналата година, 2019, около 25% от всички поръчки са платени с карти. Тази година около 32% са прогнозите, че ще достигне плащането на онлайн поръчки с дебитни и кредитни карти. Силно се надяваме да се увеличат и продажбите с други начини на плащане, които са, нали, мобилни плащания, различни системи за разплащане, банковите плащания също се увеличават. Но миналата година и по-миналата година много от онлайн магазините всъщност премахнаха начина за плащане с дебитни и кредитни карти заради изискванията за издаване на касов бон за тези плащания, тъй като представете си 24/7 онлайн търговия, разплащане с дебитни и кредитни карти, която минава по банков път, така да се каже, и през нощта трябва да стоите до касов апарат и да чукате касова бележка. Разбира се, много неща се направиха в посока облегчаване на онлайн търговците и възможност за издаване на електронна касова бележка с QR код и алтернативен режим на отчитане. Предстоят още промени, тъй като виждаме, че сега има промени в закона за ДДС, с отпадането на член 118 за СУПТО, системата за управление на
софтуера за управление в търговски обект. Разбира се, очакваме и много промени в наредба 18, в която има множество неясноти по отношение на онлайн търговията, конектори, връзки с СУПТО и така нататък. Надяваме се всичко това да бъде по-простено, за да може да бъде по-лесно отчитането, по-лесно плащането на данъци и, разбира се, по-добрата бизнес среда ще предполага и по-бърз ръст на онлайн търговията. Българската e-commerce асоциация издаде годишния си паспорт с данните и с прогнозите за индустрията в България. Какво ще прочетем в него? Ние, докато си говорим, показваме част от паспорта. Този път ще бъде в онлайн вариант. Да, буквално с нощи приключихме последната редакция на онлайн паспорта. До сега винаги сме го издавали в печатан формат и сме го дистрибутирали на всички офлайн събития, свързани с електронната търговия и дигиталния маркетинг. Тази година, поради реч причини, поради това, че няма вече много голяма част от офлайн ивентите, преминаха в онлайн ивенти. Тази индустрия наистина много бързо се повлия от пандемията и много бързо се адаптира по отношение на онлайн събитията. Така че тази година за първи път ще предоставим данните за българския пазар на електронна търговия в електронен вид в PDF, паспорт на e-commerce индустрията в България 2020, за безплатно изтегляне от сайта на Българска e-commerce асоциация. Това ще стане до края на седмицата. Ще бъде качен паспорта и срещу регистрация безплатно потребителите могат да получат този паспорт. В него ще видим по отношение на интернет проникването, какви са цифрите, колко процента от българите пазаруват онлайн, да отворя една скоба, това са вече над 1,5 милиона, над 1,530,000 българи, които пазаруват онлайн за 2019 година, за 2020 ще бъде по-голям този процент. Разбира се, ще се увеличи интернет проникването в по-слабо населените райони и сред възрастовата група 65+. Така че очакваме очакваме ръст на онлайн потребителите, оттам ръст на онлайн купувачите с засиленото доверие в след като над 1,5 милиона пазаруват онлайн, те имат доверие в тази индустрия и увличат още хора след себе си с удобството, което предоставя онлайн търговията, с избора, който предоставя, с конкурентните цени, с добрата поддръжка и обслужване клиентско, персонализирани оферти и така нататък. Много-много още неща ще предстоят като иновации в тази индустрия. В паспорта ще видим обема на пазара, ръста на пазара, който очакваме 2020 година, кои са продуктовите групи, които онлайн, които най-много са потребителите, най-много са закупували от тях продукти и услуги за 2019, какви са трендовете, разплащанията и, разбира се, топ 10 на онлайн магазините в България, което е една класация, която изготви Българска e-commerce асоциация с методология, която е описана вътре в самия паспорт. Така че предполагам, че ще има, че ще бъде много и вярваме, че информацията, която предоставяме в този паспорт е систематизирана и ще бъде полезна на всички, които се занимават с онлайн бизнес или искат да стартират такъв. Накратко в края на нашия разговор, тъй като времето ни притиска, трайни ли ще бъдат промените в онлайн пазара, които наблюдаваме заради пандемията? Споменахте с картовите разплащания, че се надявате това да е трайна тенденция, но как стоят нещата при останалите тенденции? Силно се надяваме това да бъде трайна тенденция и тя да се развива все по-позитивно, тъй като ние живеем вече в новото нормално. Има много неизвестности, които са пред хората, пред бизнеса. Бизнесът е този, който всъщност вече осъзнал потребността на онлайн потребителите да закупуват онлайн продукти и услуги. Виждаме тази бърза дигитализация, която за да бъде успешна, трябва да бъде систематизирана и да се развива стъпка по стъпка. Няма връщане назад. При положение, че световните тенденции са вече в от ритейл пазара над 20% са продажби онлайн. Виждаме тренд в света за FMCG продуктите, ръст, който
там е невероятно висок. Това в България също се случва, макар и малко по-бавно. То ще продължи да въздейства. Виждаме ръст на продажбите през онлайн платформите в целия свят. 65%, над 65% от трансграничната търговия се случва през онлайн платформите. Виждаме вече онлайн платформи, които отварят офлайн присъствие, за да могат да засилят клиентското, за да могат да предоставят едно по-добро клиентско преживяване и да засилят присъствието си във всички възможни канали. Така че потребителят не пазарува линейно, той скача от една точка на друга, от един контакт към друг. И важният въпрос за онлайн бизнеса е да предостави едно непрекъсваемо преживяване, едно положително усещане, за да засили това доверие в онлайн потребителите и онлайн купувачите към онлайн индустрията. И това се случва вече и в България. Радваме се, че ние имаме технологичната обезпеченост, имаме кадрите, които могат да работят и работят в тази посока. Следващото голямо нещо, което очакваме в онлайн търговията, е това е бизнес-то-бизнес e-commerce, за което надявам се вече до година ще говорим малко по-широко и достойно. Сигурна съм. Много ви благодаря.